Здравейте, аз съм Иво Иванов, на 52 години ще стана скоро. Аз съм инженер по професия, завършил съм Техническия университет в София, теория на управлението. В местната власт съм от далечната 1999 година. В тези 6 мандата, 4 от тях аз съм председател на Общински съвет в Монтана, сега отново съм кандидат за общински съветник. Всички по-важни решения, които се вземат за съответната община, минават през решение на Общински съвет. В ЗМСМА са разписани конкретните правомощия, но общо взето всички важни решения са там. Оттам нататък за Общинския съвет има два пътя. Единият път е да бъде в подкрепа на така или иначе представляващ община по закон е кмета на общината. Тоест Общинския съвет може да бъде в подкрепа на кмета на общината и съответно може да бъде контра, на български език казано. Ние сме приели в поредица мандати да бъдем в подкрепа на кмета на община Монтана, защото дълбокото ни убеждение е, че така се случват по-добре нещата и че демокрацията изисква едно такова авторитетно управление. Един трябва да е вожда в крайна сметка. Важните решения са видими за хората, според мен, и тук днес правим това интервю на площада. Зад мен са фонтаните. Това бяха решения, които са свързани с този площад, който не е ремонтирал 40 години. Разбира се, гражданите на Монтана могат да видят разликите и на Арнолди, и на улица Индустриална, и на улица Вапцаров. Това са важни решения. Тези дребните решения не се виждат, но ние веднъж приемаме бюджета в началото на годината, с изключение на последната година, която беше много странна. След това в поредица решения и сесии ние всичко това е в изпълнение на бюджета за годината. Тоест почти няма решение, което да е маловажно, но видимите неща това са. Разбира се, последната сесия може би са най-видимите, но за бъдеще. Това е за кандидатстване по европейски програми за театъра, за други институции, които са за ремонт на сградите и така нататък. Разбира се, в този мандат се случи и ремонта на читалището, което е уникално. Най-старата сграда, обществена сграда в Монтана, има коренно различна визия, едно страхотно ниво, черквата също може да се види и мога да се спомня, че преди 20 години също правих предизборна кампания и когато стигнахме до момента на дипляната да сложим нещо отпред, ние нямаше какво да снимаме, нямаме символи. Докато сега може да изредим редица неща, с които спокойно може Монтана да се гордее. Важно е да се отбележи, че общинските съветници са политически лица, а в България никъде не се учи за политика. Тоест, това, което те ще придобият е в резултат на опита при работа в Общинския съвет. Те няма откъде да го вземат това нещо. Това е като търговията, грубо казано, нали? И трябва от някъде да го вземеш, да го откраднеш. Разбира се, моралните качества са много важни, но все пак в основата на цялата политика, навсякъде, стои Макиавели, а там е волята. Волята да направиш мястото, където живееш, по-хубаво. Затова трябва да бъдат оценявани политиците, кмет, съветници по това дали Монтана преди 4 години къде е била и сега къде е била. Водач на листата е кмета на община Златко Живков, който пак ще бъде кмет на нашата община. Второ, с това, че той води листата, показва, че листата е много важна. Не е без значение дали ние ще имаме подобен брой общински съветници, като сега 20 човека, защото преди малко казах, важно е кмета ние да не сме част от проблема. Ние да помагаме за решаване на проблемите, но да не сме част от проблема, както е навсякъде или почти навсякъде в страната. Той не може кмета да се занимава с между особици, нека да го кажем, той трябва да е в София, трябва да е в Брюксел, където му е място, откъдето реално са ресурсите, вместо да се занимава с дребнотемия, примерно, които са навсякъде в страната, в интерес на истината. Важно е и друго. Гледам листата. Нашата си е най-хубава в крайна сметка и нашите хора вътре в листата, тези, които са в момента съветници, с изключение на двама, те са отново, т.е. те са придобили този опит, който аз казвам, понаучили сме се всички и мисля, че сме в крайна сметка най-добри. Разбира се, не пренебрегвам и колегите, с които бяхме в последния общински съвет. Там има в другите, в тези колеги от последния общински съвет бяха изключително качествени и аз се надявам да ги видя отново в общинския съвет.
На 29 октомври, като се наспите, отидете да гласувате с номер 68 в бюлетината за кмет на община, с номер 68 в бюлетината за общински съветници и разбира се на всички места, където в селата имаме кандидати за кметове, отново нашите кандидати са с номер 68 в интегралната бюлетина за кмет на съответното населено място. Купуването и продаването на гласове е престъпление.